А сега вече тук дойдох на едно много добро местенце, където винаги съм намирал много манатарки. Да видим днес как ще. Преди 2 дни бях тук, намерих около 5-6 гъбки. Беше добре, но съм намирал и по 25-6 тук точно. Не знам що така, но има, явно това е бук. Тия малките зелените листа тук са бук, дървото също е бук. Растат в симбиоза с бука и топло много. В повечето случаи есента съм намирал много манатарки. Boletus edulis е латинското наименование на тази, която излиза в бук есента. Чак до зимата, до декември месец ги има. И в смърче също излизат. Общо взето това е най-яката гъба. Boletus edulis, защото не я нападат толкова много червите. Някакси е по-студено тогава и гъбата се запазва по-добре. Когато е топло времето, тук като изпечено слънце и стане 28-29 градуса, гъбите са, изглеждат супер хубави, като ги погледнеш отдалече, като я приближиш и я докоснеш, е супер мека и негодна. Ето. Тая е такава. Въпреки че не е било силно 28 градуса тук, ама нищо не се знае. Пънчето е много хубаво. Ето го, супер е пънчето, беличко. И там ми се виждат някакви гъби, ама май не са манатарки. О, е там, виждам една. Значи е там нагоре, на 15 метра от мен я виждам. Само да видим каква е. Брезовка. Е тази високата там, обаче тук долу има едно бебче, което също не е докопано от охлювите. Ето какво е готино. Е толкова големи бяха тия, дето ги бях открил миналата година и ги бях оставил да си растат 4 дни. Така. Продължаваме. Тъпото е, че като си сам не можеш да обходиш целия район и примерно е там нагоре. Не съм ходил, виждам от тук една манатарка. Сега ще да я взема.